Perfectionist. Ама ти Apple фен ли си? Не съм, ама имам и таблет, който го ползвам тук и е хубаво, че всички се интегрират в едно. Снимки, мимки, всичко ми е... Чай да го изравна само. Тук да не падне в двигателя да го... Па има кефи, че за малумни направено и всичко работи както трябва. Да, това е предимството на хапалите. То зависи от човека, да ти кажа. Някои изобщо не могат да се справят с това. Да, ама е измислено по един начин, не трябва нищо да променям, нищо да конфигурирам. Някое приложение, ако не работи за Apple, значи не ми трябва. И май само Марто, като тръгне вибрация, че тръгва да пада телефона. Аз тук ще си държа ръката. Да, трябва да ми... Някъде имате ли разглобен двигател? Тук е такъв демонстрационен, нещо блок или такива работи? Сигурно сервиза, но там ще са мърли. Аз такъв от тия сеща, където са демо юнити, където са изрязани. Няма. Между другото, на M-Performance бех впечатлен карбоновите джанти. Много леки. Ма сигурно са една турба пари. 20 000 евро ли беха? Лева? Това няма как се случи. Супер имаме. Те спирачките са толкова, колко да са джанти. Колко е сложно това за производство и сигурно трябва. Така, чакай, имам още един... Тук друг кадър с перформанс. Не. Надпис. Аз направих снимка. С лазерните фарове. Да, лазерните фарове трябва да ги пуснем.